Pumba! Ton, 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 ton. Сплит. Снимай. О. Къде си? Или да пише нещо. Написах. И двамата сме евох. Аз не съм. Ти си евоха. Аз съм за МБ. ЗМБ. О. Вече си ЗМБ. И ние 5 часа опита да ме взет накрая фелнаха и ги задах. О, фит. Там трябва да стилваме. Естествено, да. Направо. Че не трябва да ме стуза. Ще имам 600 маса. Защото ти имам с някакъв рейзър. Това си ти. Пай се. Чакай, имам идея. Не, защо да взе? Защо вируса? Аз така. Айде да направим един текст за клипа. Добре, изчакай малко само да по-спитна. Да, бе. Окей. Браво. Снима ли го? Да, бе, снимам. Какво? Сега съм аз. Добре. Хвата. Естро. Аре, бе, човек. Пръснах са, обаче са 3300. Да, ма, заради мене. Добре, знам. Destroyed. Дом, дом, дом. Пак първите. Аз Не, то се спре да ме сплитва. Ще умра, ако не дойдеш съвсем бързо. Идвам с частта, обаче... не мога да се сплитна повече от 3. Знам. Не. А. Вземай бързо. 3 сплит. Мгм. А там, нагоре. Нагоре едно къде. 3. 2, 1. Защо не спитна пак? Тот нямаше да успея. 3 сплит пак. 3. Чакай да. 3. 2. Това се сплитна без секунди след това. Добре, аре, пост. Поп. Чакай. Дай. Можеш да ми направиш 90 сплит. Дай, заставай. Само изгубихме маса. Нищо не сме вече. И сега. Добре, моя по-швид се получи, защото съм на късмет днеска явно. 3, нагоре, 3, 2, 1. Цели се сплитна на 16. На 16 се спитна. Сега спитна често. Просто спретнах по-бавно. 3 сплит. Да. 3. 2. Много сме вече. Чакай. Дъбъл тръжки. 3, 2, 1. Добре, сега. 3. Два пъти. Не 5 пъти. Давай, бързо. Аз се пукна. 3. 2, 1. 1. Махни го. Не, бе. Оу, това беше добро. Давай, бързо. 3. Не. Той се сплитна активно. Но и ние имам тази. Не, остай. Не, остай, бе. Не, той се прави да възплитя спитна. Не, моля те, не си добър в хита. Ай, знаеш колко маса изхвърлихме? Дабъл. Чакай, реклама. На къде? Да, там.
там трябваше да направи, давай да го вземеш. Да, мене. Мене. Чакай, ще пръснам вируса. Изпитах мене. Вид, Не мога да си застана отгоре. Как помага. видно. Мъртъв си. Али не си. Не съм. Си. Ама аз си казах, че застана отгоре, чакаш ще видно. Не съм. Браво. Ехо, М. докъде бягаш? Трик сплит. Да, бе, той е 2 пъти. 3, 2, 1. С сплит на чак. Чакай се пръсна. Не, Опитах се да го измама. Ще се пръсна, ама... ай се съм. Не, Отиди точно в бактерията. чакай. От вируса. Взимай. Не можах да го хвана. Аз варда вируса. Добре, този е доста нахален. Аз то стилвам, аз се сплита мене. Готово. Не съм виждал по-нахален човек. Ай, тъй сме И този ми искаше тим преди има излезе. Не, Фейк. 3, не, истински, 3, Фейк ще не го фейлни. не. Ще го фейлни 3. Добре, аре. Реал, като си толкова с отворен, сега ще не го фейлна. 30, 3, 2, фейлна ли го? Той даже не се опитай да го сплитне. 3, 2. 2, О, Аз като това ще се опита да го фейлна. какво стана? По него изядахме, защото той преди да му отмъстя малко. Давай го нагоре. Бум. Оф, Давал към тебе. сплита е вируса. Не. Поп. Сплит. Горе-долу. О, получи се. Да, аз те даде. Бяга, не го сплитай. Има тим. Беги. Има ли му една? Не, за какво сплитна ти? Аз съм прав. Не, Чак. бе, изяш ми малкото. О. Ти не разбираш от бейт. Да, не разбирам от бейт. Да, зато и всеки път, като се опита да направи бейт, ти... Не ще ме убият. 3 сплит, бързо. На... Три сплит. Виж ме за... 3, 2, На кой? на там. 3, 2. 2, Найс. Нищо не направи. Аз като ти казвам. давай 3. 2, 1. Найс. Найс, а? О! О, То найс. стари маса. Вид. Не. Оп. Оп. Fuck. What the fuck? Това е първия. What the... То са хвърли в нас. What? За какво сплитна? Не съм. Аз И не вместо ще да изяде. нямаше, ние бяхме много по-големи от него, той да го сплита и ти сплитна към него 2 пъти. Нали те видях? Исках да избягаме с сплитван. Сплитне. Ти видя, че ще сплитне към нас, ние можем да го издем и ти просто реши да сплитнеш и умряхме с всичкото. Браво. Много добре се справи. 2 пъти умряхме заради теб. 3, 2, 1. Аре, бе, човек. И заради тъпия ти текст пак умряхме. 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1.